Здравейте, приятели! Благодаря ви, че отново сте с мен в това видео, което за мен е много важно, защото аз, когато започнах да тренирам в фитнеса, нямах никаква представа какво да правя. Кои упражнения са най-добри? Трябва ли да правя тези или онези? Тази мацка прави това, трябва ли да правя като нея? Или трябва да правя като този човек, който тренира врат? И това съм виждала, да. Тренират и врат. Важното е да знаем основните принципи на тренировките за начинаещи, как да започнем, откъде да започнем и как да надграждаме на тази основа, която ще създадем заедно. Първото и най-важно нещо, което трябва да запомните като начинаеш в фитнеса, е да тренирате основните мускулни групи и да правите комплексни упражнения. Основните мускулни групи това са гърдите, гърба, дупето и бедрата. Оттам нататък всички останали са по-малките мускулни групи, които са помощни. Когато тренирате с комплексни упражнения, вие включвате освен основната голяма мускулна група, включвате и по-малките мускулни групи. Например, когато тренирате гърди с лицеви опори, освен гърдите, тренирате трицепс, рамо, стягате корема, като стабилизирате цялото тяло. Тоест, едните лицеви опори, които са по принцип упражнения за гърди, са подходящи за цялото тяло. Ако не можете да правите лицеви опори, започнете с лицеви опори от колена. Няма да стане без лицеви опори. Друг пример за това е, например, набиранията, което е упражнение за гръб основно, но също упражняват рамото и бицепса. Това са най-добрите упражнения за начинаещи, защото по този начин развивате големите и важни мускулни групи, но в същото време несъзнателно почти развивате и другите по-малки мускулни групи, които когато вече започнете да сте по-опитни, да кажем, в фитнеса, може да изолирате, ако имате желание. Но със сигурност не е задължително. Което ме навежда на втората ми мисъл и второто нещо, което трябва да запомните е комплексните упражнения. Най-често и основно може да ги различавате от изолираните упражнения с това, че включват повече от една става. Изолираните упражнения обикновено включват само една става. Както ако сте гледали видеото ми за трицепса, упражнението за трицепс включва само една става и е изолирано упражнение за този мускул тук. Друго изолирано упражнение е изолираното упражнение за бицепс. То също включва една става. Упражнението за прасец, което толкова много жени правят във фитнеса, без да зная защо, е също изолирано упражнение в глезената става. Идеята на изолираните упражнения е, че таргетват определена мускулна група, която като начинаещи няма смисъл да изолирате. Когато правите клякания с тежест или без, напади или мъртва тяга, това са упражнения, които стягат всички мускули на краката за стабилизация, включително и прасеца. Да! Също така вътрешната част на бедрата, външната част на бедрата, което по принцип прави правенето на тези упражнения за свиване или разтягане на краката са доста излишни, защото това отново са изолирани упражнения в тазобедрените стави. Те таргетват, целенасочено тренират вътрешните мускули на кръка и външните мускули на кръка съответно, които са изключително малки мускулчета, които като начинаещ със сигурност не искате да тренирате. Не, че не искате. Вие ги тренирате така или иначе, но не искате да таргетвате, защото от тренировка 1 час да тренирате тези мускулчета 10 минути и пълна загуба на време, като може да тренирате целите си крака за същите тези 10 минути. И като говорим за 10 минути, да стигнем до третата точка, която искам да ви кажа, и това е времето. Не бързайте с упражненията. Е много по-добре да направите 8 или 10 повторения с по-ниска тежест и да ги правите бавно, за да може да усетите мускула, който тренирате. За да имате добра форма и да се научите как да имате добра форма с времето, трябва да мислите за мускула, който тренирате в създаденото упражнение. Да го съкращавате, да го стягате колкото може повече и с времето това ще стане навик, но си иска доста тренировки. Примера, за това правя постоянно така е, защото аз, когато започнах, не усещах изобщо това упражнение за гръб, което правя тук.
не го усещах в гърба. Усещах го в ръцете, в раменете, защото дърпах с ръце и защо се чудех защо го правят всички. Но сега вече, когато започнах да го правя малко по-бавно, по-съзнателно, вече усещам в гърба ми много повече, отколкото в ръцете ми и гърба ми се стегна много повече и разбира се има повече резултати и всичко хубаво, което идва с една бавна тренировка. Сериите, които е най-добре да правите са от 3 до 4, с по 8 до 10 повторения във всяка серия. Като важно е да си почивате между самите серии, за да може да се възобнови силата на мускула. И говорейки за почивка между сериите, не забравяйте и за почивката между тренировките. Когато започваме това приключение, този начин на живот, сме много надъхани. Знам го от личен опит, защото съм била много надъхана много пъти и все толкова често съм спирала да тренирам изцяло, защото съм бърнаутвала, просто защото не мога да поддържам това темпо, което ми се искаше. Така че дайте си време на организма да почине. Rest days, тези дни без тренировка са окей дни, защото в тях мускула все още расте, все още гори мазнини, калории и отслабвате докато спите. Така че не се притеснявайте, вдигайте тежко, когато сте на фитнеса, а когато сте вкъщи, почивайте. Просто оставете нещата да се балансират. И какво обичам да казвам, резултатите сами ще дойдат. За финал, за да не ставам досадна, ще ви кажа съвсем накратко какво правих аз, когато започнах. И това беше, че имах един ден, в който правих крака и гърди и друг ден, в който правих крака и гръб. От време на време включвах рамо, защото много ме кефи да правя рамо и разбира се корем. Аз харесвам да правя кардио, така че от време на време правя кардио. Но за кардиото ще има най-вероятно отделно видео, ако това ви е интересно. Така че, това ми бяха двата отделни дни в фитнеса. Правих супер еднообразни упражнения. Няма нужда, когато почвате в фитнеса, да имате 50 различни упражнения за рамо. 2 упражнения, 3 упражнения са напълно достатъчни. Тези, които ви харесват, пробвайте всички и си изберете няколко от тях, които да правите постоянно. Да дигате постоянно повторенията, които правите или тежестта, с която я правите, но лека по лека, за да имаме резултат. Повторението е майка на знанието и тук говорим за мускулното знание, за мускулната памет и за мускулната сила. Това си го измислих напълно, но е доста accurate, защото колкото повече се ръчаваме върху една мускулна група, върху едно движение, толкова повече го правим по-добре и имаме по-добър резултат от него. Както ви казах, с примера с моето упражнение за гръб. Нека то да ви е за вдъхновение. Anyways, спирам да приказвам. Надявам се да ви е било полезно. Ако имате въпроси, ако имате коментари, забележки, ще се радвам да ми ги напишете долу, да харесате видеото и ще се видим в следващото. Чао и до скоро!